Добър ден, уважаеми зрители на канал 3. Здравейте от Пловдив, където се провежда третия кръг на Републиканското първенство по боулинг. Намираме се в четвъртия матч от финалната фаза. Формата е така наречения степладър. Играят по трима състезатели, като най-слабия резултат отпада и се включва следващия в класирането по най-висок резултат от квалификационните серии. В момента наблюдавате Калоян Иванов на четвърти фрейм, който започва с сплит. Неприятна комбинация, много трудна за затваряне. Калоян Иванов от отбора на Страйкмания. Антуан Маринов, младата надежда на Страйкмания, също участва в този матч, и двукратния републикански шампион Александър Левтеров, който сега излиза за своя пети фрейм. Резултатът е приблизително равен на тази фаза от играта. Играчът, който постигне най-слаб резултат, ще отпадне. Другите двама ще продължат напред в финалите. Отличен удар на Сашо. Страйк. Чудесно намери джоба и събори всичките кегли от първи удар, което му дава възможност за постигане на висок резултат от тук до края на играта. Антуан Маринов, само 14 годишен. Чудесен удар и за него. Браво! Отличен удар за Калоян Иванов. 3 страйка имаме от тримата състезатели. Нищо не е решено в този матч. Възможностите на всеки един от тях до края са много големи. Седем кегли за Александър Левтеров. Не можа да дозавие топката. Мазането е доста трудно в този кръг на републиканското първенство, с много масло по пистата, което прави необходимостта удара да бъде много прецизен, тъй като дори малка грешка води до много големи неприятности в крайния резултат. Успя Сашо да затвори този фрейм, направи спеер. Осем кегли за Антуан Маринов. Не е доволен от удара си. Само една кегла. Напрежението е доста голямо в финалната фаза. Състезателите правят повече грешки, особено по-младите, които още нямат натрупани опит. Така доста им се отразява нервното напрежение. Направи така наречения отворен фрейм, т.е. в следващия удар няма да му се добавят точки към него.
9 кегли за Калоян Иванов. Относително добър удар. И пропуск за Калоян Иванов. Единична кегла, много неприятно. Може да му изиграе лоша шега. Такива относително лесни кегли. Но напрежението наистина е голямо. Всички са доста изнервени. Страйк за Александър Лектеров, така наречения Бруклин. Подмина първа кегла, но така или иначе успешен удар за него. Втори пореден пропуск за Антуан. Не направи добър удар, топката не дозави и останаха трудни за затваряне кегли, така наречения washout. Първа, втора, четвърта, десета кегла. Отлично изпълнен удар, но за съжаление късмета му изневери. Девет кегли за Калоян. Да видим отново единична кегла, дали ще се справи този път. Да, успешно затвори този фрейм. Имат известна преднина Александър и Антуан. Късмета помага понякога. Един не толкова добър удар, но кеглите успяха да паднат. Дубъл за Сашо, което му дава много сериозна преднина вече и голям шанс да продължи по-нататък в финалната фаза. А това е нещо, което никой състезател в боулинг състезател не иска да му се случва. Топката падна в канала. Явно напрежението се отразява повече на Антуан. След двата поредни неуспешни удара. Успя да затвори. Чудесно изпълнение. Браво. Смени топката. Взе топка, която е по-агресивна спрямо маслото. Завива повече, тъй като последните удари не дозавиваше топката му. Различните боулинг топки са с различно покритие. По различен начин се държат спрямо намазването. Има топки, които с по-агресивно покритие са, по-добре завиват в маслото. Има топки, които са по-лъскави, така, полиш топки, които по-малко завиват, както ето тази спейрбола, например. Чудесно изпълнение на Калоян, изключително труден удар. Успя да затвори този фрейм.
Отново Бруклин страйк за Сашо. Направи така наречената пуйка, 3 поредни страйка и с този удар практически си осигури участието в следващата фаза, тъй като преднината му е значителна вече пред останалите двама играчи. Отличен удар на Антуан. Перфектно намери джоба. Успя да се оттърси от пропуските в предишните удари. Не особено сполучлив удар на Калоян. Подмина джоба, удари челно първа кегла. За щастие не му остана сплит. Трета, шеста и десета кегла. Един относително лесен, но доста триков спеер. Често остават кегли. Не го изиграва добре. Направи пропуск. И по този начин резултата между Калоян и Антуан се изравнява. Александър Левтеров води значително. Борбата ще е между Антуан и Калоян, кой да продължи в финалната фаза. Добър за нуждите на Сашо удар. Трябваха му 6 кегли, за да е сигурно класирането му за по-нататъка. Той няма проблеми повече в този матч. Играе съвсем спокойно. Направи спеер, затвори фрейма и Александър Левтеров е първият участник в следващата фаза. Единият от Калоян Иванов или Антуан Маринов ще трябва да отпадне. Всичко ще се реши в последния 10-ти фрейм на този матч между тях двамата. Чудесен удар на Сашо, перфектно изпълнение. Не особено добър удар на Антуан. Трябва задължително да събори тези 3 кегли, за да има шанс да продължи. Доста трудни, тъй като 7-ма кегла е отдалечена от втора. Много лесно е да бъде пропусната. Отлично изпълнение на Антуан. Има някакъв проблем на пистата. Понякога се случва машината да изпусне кегла или да не успее да вдигне всички кегли. Това беше техническо лице от персонала. Матч ще продължи, няма никакъв проблем. Осем кегли за Тони. Той 50 точки за него. При 134 за Калоян. На Калоян ще му трябва да направи спеер, просто да затвори този 10-ти фрейм от двата удара и да хвърли 6 кегли в последния удар, за да бъдат равни, или 7 и повече, за да победи. Но задължително трябва да затвори. Ако направи страйк, разбира се, ще си осигури победата над Антуан. Неприятна комбинация, трудна за затваряне.
Не, за съжаление пропуска и Калоян Иванов отпада от борбата за по-нататъчно класиране. Антоан Иванов, разбира се, е много щастлив, тъй като шанса му не беше много голям. Започва следващия матч. Асен Петров се включва. Класирането се прави на база на квалификациите, като играят финалната фаза 8 човека. Първи матч 6, 7, 8, най-слабия отпада, включва се петия, играят отново една игра, пак най-слабия отпада, включва се четвъртия и така до финала, докато остане само един. Лош удар на Антуан. Не успя да затвори. Отворен фрейм за него. Но съвсем в началото на матча това не е решаващо. Важно е да се успокои, да си намери добра игра. Асен Петров, състезател от националния отбор на България тази година, един от най-добрите играчи в България. Чудесно намери джоба. Малко късмет не му достигна да направи страйк. Отлично изпълнение на Асен. Затвори този първи фрейм. Затруднението при този формат за лидерите, които се включват в съответния етап на финалите, е, че играчите преди тях вече са играли един или два матча, загряли са добре в атмосферата, така са се потопили на срещата, докато тези, които се включват последствия, трябва много бързо да влязат в матча. Отново Бруклин за Сашо. За съжаление му остана 8 кегла. Върна се да се подготви отново за този удар. Това е много важно в боулинга. Всяко нещо, което отвлече вниманието или разконцентрира играча, е по-добре да се върне, да се концентрира наново, защото иначе може да му изиграе много лоша шега. Успя да се справи. Подмина първа кегла. Имаше няколко удара, в които не дозавиваше топката му и поради тази причина той се опитва да играе малко по-близо до центъра, повече да затваря удара, но в случая малко прекали. Отличен втори удар за Тони. Успя да направи спеер.
Ужасен удар на Асен. Съвсем малко не му достигна да намери добре джоба и лош късмет. Останаха много трудни за затваряне на кегли. Не от така наречените невъзможни, но изключително труден удар. Не успя. И с този негов пропуск почти се изравниха в резултата тримата състезатели. Не особено сполучлив удар, но за щастие паднаха доста кегли. Остана му само една. Не би трябвало да е проблем за Сашо. Добро изпълнение. Спеяр за него. Отново не дозави топката на Тони. За щастие не му остана сплит. Относително лесни кегли за затваряне. Всеки състезател играе с един определен набор от топки и понякога може да се случи да няма точно подходящата за конкретното мазане. Мазането на всяко едно състезание е различно, с различна дължина на маслото, с различна дебелина, с различна схема, което прави играта значително по-трудна и има много неща, с които един играч трябва да се съобразява. Ако иска топката влиза достатъчно енергия по достатъчно добър ъгъл в джоба, да се увеличат шансовете му да направи страйк. Добър удар на Асен. Нова 10-та кегла му остана. Мъничко не му достига, за да направи страйкът. Иначе е в джоба, както се използва термина. Добре е намерил позицията, от която да играе. Лично изпълнение успя да се справи с тази единична кегла. Подмина първа кегла Сашо. При него се получава значително по-често, отколкото при другите това превъртане на топката, т.е. подминава първа кегла от вътрешната страна. Но пък му остават по-малко сплитове и съответно затваря доста добре. Така че може да е избрал такъв тип игра, която да му даде по-голяма сигурност, въпреки че вероятно няма да направи огромен резултат. Това не му е необходимо. Затваря успешно. Отново малко недозавиване на топката на Антуан. Стигна до джоба, но нямаше нужната енергия, за да събори кеглите. Десета кегла, никакъв проблем за него.
най-трудната кегла за събаряне от единичните за играчите с дясна ръка, най-близо до канала, доста опасна, с най-голям процент пропуск като цяло при всички играчи. Но за сега всички се справят с нея доста добре. Последните няколко удара и Асен и Антоан нямаха проблеми с нея. Имаше късмета Асен при този удар. Едната кегла се заклати и падна от тези две, които останаха. Никакъв проблем, само една. Иначе щеше да бъде в неприятна ситуация, да има сплит. Движат се много близко като резултати един до друг. Тримата. Никой не успява да вземе преднина за сега. Минимална преднина има Сашо. Така наречения бейби сплит от лявата страна за Сашо, тъй като той е играч, който играе с лява ръка. Когато останат кегли раздалечени една от друга, се нарича сплит, което е доста по-трудно, тъй като с топката е много трудно да се оцелят двете кегли едновременно. По-трудно за изпълнение. Много малко не му достигна в този удар. И отворен фрейм за Сашо. Осем кегли за Тони. Промени позицията малко на игра, но сега пък топката му влезе много плътно в центъра. Перфектно изпълнение. Успя да затвори. Доста добра спеер игра показва Антоан в този матч. За съжаление не може да намери страйка, което е много важно. Както повечето от вас сигурно знаят, след страйк, следващите два удара се добавят като резултат към този фрейм, в който е направен страйка. След спеер се добавя един удар, при отворен фрейм не се добавя нищо. По този начин, когато се направят поредни страйкове, се постига значително по-висок резултат. Бруклин за Асен Петров подмина топката първа кегла. Така наречения Бруклин страйк от противоположния джоб. Между първа и втора кегла за играчите с дясна ръка обикновено играят, за да целят първа и трета. Мазането е такова, че всичките се пазят да не отворят много, т.е. да не изкарат много топката навънка, тъй като трудно завива, има много масло по пистата и понякога това довежда до игра много близко до центъра, което води до тези така наречени бруклини. Отново 9 кегли за Сашо. Успява да затвори този фрейм. Ето отново същото нещо. Много затвори топката, подмина значително първа кегла.
подмина Бруклина. Много трудни за затваряне кегли. 8 кегла, която е единичната отзад. Много често прави номера и остава. Имаше късмет при този удар. Той не успя да ги събори. Продължават да се движат заедно състезателите. Около 80 точки имат в 3 точки, в 4 точки са тримата. Всичко може да се реши от всеки следващ удар. Много неприятен сплит за Асен Петров. Изключително трудни кегли за затваряне. 6, 7 и 10. Много голямо разстояние от 7 кегла до другите две. Не успя. Опита се да играе много тънко, за да може много тънко да хване 6-та кегла, за да може да я запрати настрани, почти на 90 градуса настрани, за да може да хване 7. Опита се да играе за сплита, за да го затвори и съответно пропусна дори тази една кегла. Един чудесен удар на Сашо, перфектно намери джоба и съответно първи страйк за него в тази игра. Отново подмина първа кегла Тони. Не може да намери добрата комбинация от стартова позиция и топка, които да му донесат успех. Успя да затвори този фрейм. Не изостава значително в този матч Тони. Ако успее да затваря, има своите шансове. Важно от психическа гледна точка, когато мазането е трудно и няма много страйкове, да се концентрираш и да успееш да затваряш възможно най-много спери, които да поддържат един конкурентен резултат. Доста в центъра беше този удар. Имаше опасност отново да му остане сплит, както в предния фрейм, но този път късмета без него. Остана му само една кегла. Никакъв проблем за Асен Петров. Отново Бруклин за Сашо. Успя да събори кеглите, направи дубъл и повежда вече в резултата с този дубъл от страйкове, който направи. Дава една заявка за продължаване по-нататък в борбата. Успя този път да удари първа кегла Тони. Отново от вътрешната страна. Явно няма подходяща топка за това мазане и се опитва с най-близката до желаната да играе, но не му се отдава много добре.
когато нямаш подходяща топка за съответното мазане, е изключително трудно да направиш правилните корекции, за да може да се движи тя успешно. Боулинг топките са стотици, може би хиляди дори. Всички те са различни като покритие, като ядро вътре, което е с изместен център на тежестта. Асиметрични ядра са вариантите за пробиване на топките. Съответните играчи също имат значение и практически многообразието от топки, с които се играе, е безкрайно голямо. Колкото по-сполучлива е тази комбинация за съответното мазане, за съответната писта, толкова по-лесно е на един играч да постигне добър резултат. Един чудесен удар на Асен, перфектен джоб страйк. Един трети страйк на Сашо тук би решил нещата в негова полза. Този път в центъра не успя да го направи. Лошо изпълнение на Сашо. Избърза с този удар, не е доволен, ядосва се. Много важен беше този спеер за него. С този пропуск елиминира преднината, която беше направил с предишните два удара. Може да му изиграе много лоша шега. На този 9-ти фрейм на финалната част на матча. Много неприятно да направиш такъв пропуск. Отново не особено сполучлив удар на Тони. Опасни кегли, дълга редица. Първа, втора, четвърта, седма. Не са лесни за затваряне на тези кегли. Справи се чудесно. Браво на него. Много важен удар за Асен. Той има страйк в предния фрейм. Ако направи дубъл, шансовете му за класиране стават огромни. Бруклин имаше късмет, подмина първа кегла, но все пак страйка е на лице. Дубъл страйкове за Асен в 8-9 фрейм. Ако не направи някоя много груба грешка в 10-ти, почти сигурно ще продължи в следващата фаза на турнира. Много важен 10-ти фрейм за Сашо и за Антуан. Те са почти еднакъв резултат. Бруклин за Сашо имаше късмет. Тази кегла за малко да остане, но тази, която я подпираше до нея, успя все пак да я събори с много мъка. Много важен страйк. С този страйк той практически принуждава Антуан да направи задължителен първи страйк в 10-ти фрейм, за да има шанс да го победи. Не дозави този път топката. 7 кегли. Успя да ги затвори. Доста добра преднина има Сашо с този резултат, който постигна.
За да го победи, Антуан ще трябва да хвърли 2 страйка и 8 кегли в 10-я фрейм. Не, едва ли, този удар беше много отвънка. Ужасен сплит. И за съжаление, Тони ще напусне борбата. Той вече няма шанс да победи никой от другите двама. Напред продължават Асен Петров и Александър Левтеров. Но едно като цяло отлично представяне на Антуан на този турнир. За в бъдеще мисля, че това момче ще покаже сериозни резултати. Комфортна ситуация за Асен. Няма никакво значение какво ще хвърли. Хвърля абсолютно спокойно. Той вече си осигурил класирането за следващата фаза. Добър удар. Малко не му достигна, за да направи отново страйк. Чудесно изпълнение. Спеер за Асен в 10-ти фрейм. ...165 точки за Сашо, 152 за Антуан. Осем кегли, 179 за Асен Петров. Напред продължават Асен Петров и Александър Левтеров. Ще се включи за последната тройка, последните трима. Пламен Станчев. Един много добър състезател, представляваше България на Купа на европейските шампиони тази година с доста силни резултати последните няколко турнира. Чудесно изпълнение на Сашо. Успя да затвори тези трудни кегли. Ето го Пламен Станчев, боулинг клуб Атия, съотборници с Александър Левтеров. И той подмина първа кегла. Неприятното за състезатели, които се включват в тази фаза е, че те нямат представа до сега какво се е случило на пистата като масло, тъй като по време на игра мазането се променя от първоначалния вариант. Там, където минават топките, маслото се разнася и е много трудно така бързо да влезе нов състезател на нова писта, да прочете на боулинг език казано мазането, да види в коя зона какво се случва с топката. Но мисля, че ще се справят. Много малко централно влезе топката, но останаха само 9 кегли. Тези удари в центъра са много опасни, тъй като остават раздалечени крайни кегли, много трудни сплитове за затваряне. Затова е доволен относително Асен от този удар, от крайния му резултат. Единична кегла, която по принцип не е проблем да бъде оцелена. Той се справя чудесно.
Изплъзна му се топката. Не можа да я пусне добре. От маслото по пистата остава масло и по топките. Играчите, както виждате, бършат с кърпи тези топки, за да не остава мазнина по ръцете на играчите, но явно Сашо не успя добре да избърши своята топка и съответно тя му се изплъзна. Успя да затвори тази доста трудна комбинация. Чудесно се справя за сега. Минимална преднина на Сашо и на Асен пред Пламен. Бруклин отново подмина от вътрешната страна. Първа кегла. Но 10-та остана, не можа да направи страйк. Никакъв проблем за Пламен. Това е последния кръг на този финал, в който играят трима състезатели. След отпадането на един от тези тримата, останалите двама ще играят директен матч помежду си, за да се излъчи победителя. Напрежението става все по-голямо. Да видим и този елемент, как ще се справят съответните играчи. Ново 9 кегли за Асен. Не е недоволен. Понякога, когато схемата на мазането е относителна леста и се правят много страйкове, състезателите са недоволни от подобни удари, където остават 9 кегли, но сега при това трудно мазване, където много малко поредни страйкове се правят, всеки затворен фрейм е решаващ. И съответно 9 кегли един никак не е лош резултат за първи удар. Чудесен джоб на Сашо. Нямаше късмет при този удар. Това трябваше да е логично страйк, но една кегла рикошира и спря другата, която трябваше да събори 10-та. Все пак 9. Чудесно изпълнение, никакъв проблем за него. Добър удар за Пламен. Девета кегла, четвърта падна, можеше да остане неприятен сплит. Но за негово щастие успя да падне тази четвърта кегла. Добър удар, успя да затвори. Отново се движат почти заедно състезателите, никой не успява да набере преднина. Минимално изоставане на Пламен от другите двама. Добър удар на Асен. Малко не дозави топката, много малко не му достигна на този удар, но отново девятка. Много единична кегла. Ако във всичките 10 фрейма играчите правят 9 и затварят спеер, това прави един резултат от 190.
който съобразно резултатите до сега би трябвало да е достатъчен. Една грешка на Асен непредизвикана, избърза малко с този удар. Доста изнервящо за състезателите, когато падат само деветки и деветки, не пада страйка. Това понякога води до такива грешки, каквато направи Асен Петров. Спеер за Сашо. Няма отворени фреймове до сега. Доста стабилна игра показва. Той изиграе най-много мачове от всичките. Е наясно със състоянието на пистата, но пък е и най-уморен. Чудесен удар на Пламен, страйк. Успя да влезе бързо в играта. Все по-добри стават неговите удари. Отличен удар на Асен, перфектно намери джоба, никакъв шанс за кеглите. Добре е, че не остави тази грешка в предния фрейм да го разколебае психически. Той е опитен състезател. Свикнал е да се справя с подобни проблеми. Пети удар на Сашо, пети фрейм. Чудесно изпълнение, страйки за него, първи за тази игра. Минимална преднина има Сашо пред Асен и пред Пламен. Около 10 точки. В рамките на един фрейм може да бъде стопена, така че нищо не е решено. Движат се много близко като резултати състезателите. Подмина първа кегла Бруклин за Пламен Станчев. Нямаше късмет да му паднат всички кегли. Много отвори тази топка, в много външната част на пистата не можа да дозавие и неприятна грешка за него. Вече изостава Пламен и от Асен малко. Не е много добър удар на Асен. И той отвори топката, малко по-голям ъгъл, малко по-навънка изкара. И това мазане, количеството масло, което има на пистата, просто не позволява на топката да завие толкова много и когато играчите сбъркат и пуснат топката по външната част на пистата, много трудно е да прибере обратно, да влезе хубаво в джоба. Но затваря чудесно. Няма проблем с PR за него за сега.
Отличен удар за Сашо, дубъл Страйковев, много важна част от играта. 5-6 фрейм точно на средата прави един дубъл и повежда вече около 20 точки пред опонентите си. Много стабилна игра показва до сега Сашо и сериозна заявка за призово място. Чудесен удари на Пламен Станчев. Перфектен страйк, идеално намери джоба.